Здравейте! Аз съм Света от Modatel и ще ви покажа кълъвчетата за Samsung Galaxy Core 2. Започнем с нашите термополиуретанови кръпчета. Предлагаме ги както и в изчистен вид, така и с различни орнаменти. Ето този специално са Brooch Style, така наречените, които имитират метла. Ето тук може по-близо да ги видите. Също така имаме и едноцветни. Така предлагаме и ултратънък вариант, който седи много тъничко върху телефона, безцветни са. А също така ултратънък вариант имаме и с най-различни картинки. За този модел предлагаме и кожени кълъвчета, както с вертикално отваряне в два различни модела. Така също имаме и с хоризонтално отваряне. Той може и на стойка да се прави. Също така имаме и вариант, който е с прозорче за дисплея и отвор, с който може да вдигате и да говорите, докато е затворен вашия капак. За повече информация можете да посетите нашата страница modatel.eu.